Сърми се, ще снима с Стенли Ройс. Да почвам ли? Почвай. А? Чакай. Миро, снимаш ли го? Той трябва да играе да пее. Чакай, ние, като каже 1, 2, 3 тогава. На 3. 1, 2, 3. Дами и господа, тази вечер, на тази голяма сцена, за вас Тази вечер пък ще пее. Ще пее тексаският каубой. От Габрово, най-високият, най-дългият, най-сухият. Тексаският каубой от Габрово, сър Стенли Ройс, бащата на грубия секс. Шоуто започва, дами и господа. Късайте прашките и хвърляйте сутените. Включвайте лаптоповите и GSM-ите. Шоуто започва. Започва, дами и господа. Гледайте. Гледайте любимия ваш. Тексаският каубой от Габрово, сър Стенли Ройс, бащата на грубия секс. Секс маняк. Секс маняк, убиец, тромпетист, снайперист. Секс маняк, убиец, тромпетист, снайперист, Левскар, гербаджия, гербаджия, снайпериста бойко с големия маркоч, напипай го, натикай го, начукай го, ама целия, вътре, сук, да я боли да плачи, да търси майка си, баба си, дядо си, тринка си, леля си, война си и целият род да ги търси. И вечно да я боли и да плаче. И като го извадя, дами и господа, Духаюс, така, целият вътре, давай Стенли, че ме изеди, люта рана ми направи, голям сърбел Стенли, мушкай го, целият вътре, сух да ма боли и да плаче. Давай, Стенли, давай, целият вътре, сух. Само Бойко Борисов и Герб. И Левски. Продължай ли?